Васил Василев Зуека гостува във Варна с втората самостоятелна изложба «Моите герои». Това е втора изложба, втората ми самостоятелна изложба. Първата беше в Юпарк галерия в Пловдив, за което съм благодарен на Радост Коцева, защото благодарение пък на нея въобще започнах да рисувам. Аз съм щастливец за една година да имам две самостоятелни изложби. Изложбата е от днеска, откриваме до 5 април. Картините са 22 истории, може така да ги нареча, защото за мен това са отделни фрагменти, в които преливат идеите и посланията на Зуека. Експозицията се открива днес и може да бъде разгледана до 5 април.